Снегът на спомена вали, с дъха си стоплям твоите длани. Очите ти излъчват смях, кръстят на утрото покоя. Обичам те, обичам те, Наричате първата дама на българското кино. Родом от Дупница през последния месец на 1938 година. Майка й Елеонора е потомка на австрийската аристократична фамилия фон Халденберг. Баща й Богдан Коканов е царски офицер, осъден от народната власт и изпратен в Белене. Семейството е изселено в село Комарица. Когато настъпва време за придобиване на знания, младата Невена е насочена към икономиката. Записват я да учи финанси в търговската гимназия. През последната година е привлечена за участие в една масовка за музикалната комедия «Две победи». Камерата онемява. Венчето, както я наричат близките, и си дава сметка къде принадлежи. Опитът й да следва във Витис обаче крушира. Отказват да я приемат. Вероятно заради биографията на баща й, надали от липса на талант. Но не губи кораж. Започва работа в Ямболския театър като стажант актриса. След като изиграва Жулиета Боса, се прочува в артистичните среди. На следващата година е ангажирана и с първата роля в киното. Филмът е «Години за любов» на Янко Янков. Натъква се на Любомир Шарланджиев случайно на снимачната площадка. Не след дълго разменят пръстени. Следва бележита кариера. Филмът на Лиана Кавали «Животът на Галилей» и отваря вратите на европейската сцена. Да напусне родината без никаква възможност да се върне, тя не решава да направи, независимо от че животът ти в България не е безгрижен. Не е нужно да пътувам надалеч, за да търся моя рай. Целия го имам тук, около себе си. Към този рай не е нужно да пътувам, защото той е в мен самата. Точно по тази причина пътуването е особено трудно. Изминавам целия път само в сърцето си. Знае се, че за ролята на Ирина са искали друга артистка. Ролята на Лиза в «Крадецът на Прасков» е поета първоначално от нейна колежка. Отклонение пък, написан специално за нея от Блага Димитрова, в последния момент се оказва, че трябва да бъде с Доротея Тончева. Примерите са много. Дори през последните години, когато никой не намира за нужно да инвестира в таланта и без излишен драматизъм, се уединява в село Иглика. Чете класици и философия. Едно от големите признания получава в Кан през 1963 година. Независимо, че Тютюн на Коробов не получава престижната награда, тя чува от устата на бележития Андре Мороа: «Вие ме развълнувахте». Това е достатъчно. Последните дни на Невена Коканова са тежки. В болницата с сурова диагноза. Изправена пред неизбежния край, остава до край сияйна, без ропот, без натрапчива самовглъбденост. Красива. След смъртта известният кинокритик Атанас Свиленов я описва като човек, който очевидно можеше да изтръгва много от своята дълбока душевност и да го вплита, да го вгражда в своите роли. Това не е само много красивата Невена. Това е Невена, която можеше да усети болката, трагизма, самотата, защото Невена Коканова беше всъщност един самотен човек.